Видяхме кадри от бекстейджа, където и Нора присъстваше също. Ти танцуваше там някакъв танц, който между другото танца е много сложен, искам да ти кажа. Аз те видях, че ти го обърка на сцената. Да. И се притесни, обаче той е невъзможно. За колко време го научи този танц? Ай, това е проблема. Аз по принцип уча бързо и съм взимала уроци там на Бродвей, като бях в Нью-Йорк. И много ходила бързо си уча. На Бродвей? Ами, не, на Бродвей има такова училище за, за танцори. А, не си пяла на Бродвей? Не, не съм пяла, не. Добре. Има училище за танцори, което е всъщност стил хип-хоп. Точно това съм правила. И го научих бързо, но просто от предния ден. Предния ден, от понеделника трябваше до вторника да съм готова. Това е малко и време. Сто пъти го повторих и беше супер и само на сцената го обърках. Да. Ами ти нормално, то като пееш и като мислиш за движенията, нормално да ги объркаш. Абе... Добре, а ти понеже в този материал каза, че сцената е много по-различно, като си и на телевизията е по-различно, защото има камери, по... Да. Защо? Това влияе ли много на журито? Ами, примерно, всъщност, това, камерите, камерите страшно много помагат всъщност на изпълнителя, защото камерата да снима отдолу, правите по-висока, по-слаба. Танца на адреналинката, нали знаеш? Да, така. Точно, точно. И камерите движат, те се движат, те правят звезда всъщност с тия камери и с режисьорската работа. А пък журито това не го вижда. Журито вижда как ти стоиш, както ми казаха на мене, стоиш там и замръзнала, но публиката не разбира те какво имат предвид. И всъщност затова се получават някакъв път разминавания. Хората казват, защо обвинихте Еди Койс, че не се е справил, пък ние го видяхме на телевизията. Да, той се мърдаше. Да. Добре, а кажи ми ти, как реши всъщност да участваш в X Factor? Как взе това решение? Ами, взех това решение, тъй като първо, че в X Factor няма ограничение на възрастта. И второ, че съм огромен фен на American Idol. Да. И когато бях там през цялото време, не само, че го гледах, но го и записвах дори. Кандидатствал ли си там? Не, не съм. Там е до 28. Има там граница. Аз съм малко над 28. Малко над 28. Не ти ли, че? Добре си. И просто голям фен съм на тези реалити, защото ми се... Просто им чувство, че в такъв формат човек може да се изяви. Там сменят стиловете, постоянно, нали, на различни задачи ти дават. И аз честно казвам, въпреки че не харесах всички песни, които ми дадоха, смятам, че доста добре се справих. Това, че ме елиминираха, трябваше по някакво време да ме елиминират. То си е ясно. А твоите родители подкрепиха ли те, като им каза, че искаш да участваш в X Factor, или? Ох, не, само че ме подкрепиха, те настояваха, аз не бях сигурна дали искам да участвам. Просто защото... Те са те убедили, т.е. Те ме убедиха, да. И моите близки приятелки. Тоест, те са ти вдъхнали доста така... Да. Чувствай се в началото, че може би няма да имаш куража да го направиш това нещо. Съмнявах се, защото, нали, хората казват България, не знам това е ново, обаче честно казвам, това е за мен най-доброто реалити България. И... За мен беше не само чест, за мен беше просто голям късмет. Да. Добре, аз имам още много интересни въпроси, които са свързани с, с това, къде всъщност сте всичките вие готини хора от X Factor? Къде сте? В хотел ли сте? Къде ви слагат? Защото има хора от провинцията и така нататък. Ами от София, които сме си вкъщи, а тези, които са от провинцията, са в един тайн локейшн. Кажи един тайн сега, хотел. Кажи. А ти не там мога ли да си кажа в този къде, хотел? Но в този хотел са отседнали и за да може да сме заедно на репетиции, ние отиваме при тях, когато има репетиции, вокалните уроци с Етиен и Алис Баварян там се провеждат. Също репетиции за изработване на песните, особено групите и не само те всички, но най-голямата работа беше с групите всъщност, с Voice of Boys и с Sugar Mama. Там всичко трябва да се нареди и черната работа се върши от Етиен и Алис, така че Алис Баварян. Аз видях, Етиен правеше много интересни упражнения. И той както е самостатът, така като много беше забавен. А добре, няма ли купони там в хотела, където сте? Ти само за работа ми говориш сега. Кажи нещо интересно. Еми, тъй като аз съм доста по-големичка от тях и много не, но чувам... Те разбиват ли се? Чувам, че на следващия ден идват уморени, на репетиция, заспали и казват, че с нощи било добре. И аз викам, кое е? Бяхме еди къде си. А, те си излизат вечерно време? Те си излизат си. Те са затворени там. Купона тече, имам full power. И ти от чат пат отиваш там да ги... Еми аз не, аз просто отивам там за репетиции, да споделя емоцията. Вие гледате Планет Двой с Нора, която е поредната напуснала X Factor. Вижте колко е щастлива. Най-накрая се отърва. Не, защо? Просто трябва. Да. В един момент ще да стане.
Така, искам сега да ми кажеш твоята прогноза, не за времето, ами според теб, кой ще спечели X-фактор? Мислила ли си по този въпрос? Ами, като, да, като професионалист, като човек, който наблюдава кой как мисли и как работи, смятам, че Рафи. Рафи? Да. Mm-hmm. Защото всъщност той има страхотно, много голяма амбиция. Много голяма амбиция, има доста много талант. Да. И огромен чар. Значи той, той е на телевизия, да, е като секс символ. Да. А всъщност, нали, нали, който не е точно така, но на живо. Не е ужасен. Шигун се. Не, просто е по-древничък, тъй като аз съм, нали, голяма жена, за мен е това момченце. А на телевизия е като много мъж, мъжеста, да, страхотен, да. И всъщност, плюс комбинация от неща, танцува страхотно, пее много добре, много добре лежа на камера и е много амбициозен, много трудолюбив. Да. И всяка песен я изработва до съвършенство. Това са нещата и смятам, че това абсолютно го прави X-Factor. Но да, лично моите предпочитания са за Voice of Boys. Да, ти кой мислиш, че? Да, аз мисля, че Voice of Boys са моите любимци и Сани, тези двама участници. Uh-huh. А за Богомил какво мислиш? Богомил, аз смятам, че е прекалено млад за звезда. Може би трябва да се поушлайфа малко, да, или? Малко. По-скоро той малко сценично поведение трябва да придобие. Може би, ако остане още няколко седмици, ще се справи. Ето вече разтанцува се, така че... Да. Той не искам да го подценявам, но просто до сега каквото съм видяла. Той според мен не ушлайфания Джастин Бибър. Да, абсолютно. Много прилича. Той е сто пъти по-добър от Джастин Бибър. Изобщо, да, не е дори е по-добър. Много по-добър. Дори е по-добър. Да. Добре, според теб, другата седмица кой ще дойде тук на твое място? Тоест, кой ще бъде следващият изгонен? Чакай, ще бъде жертва. Чакай да помисля. Аз мисля, че... Аз мисля, че Джисън. Джисън? Защото то така и за Стела стана. Всъщност много хора не ги харесват, а пък всъщност много хора гласуват, така че ага, не мога да гадая, но като цялостно пеене, като артист, смятам, че може би Джисън поне. А той Джисън занимавал ли се с пеене някога или аз, доколкото разбрах, май не? Мисля, че не, да. А тези песни, които те ви дават, Те ви ги дават, не са ваше желание, нали, да, така? Да, така е. Коя ти хареса най-много до сега? Най-много ти допадна така като теб, на теб, като личност? Най-много ми хареса Ain't Nobody. Да, ти изпя много част, хубаво, което, да. И тази Mary J. Blige много ми хареса. Family Affair. Да. Тя е в твой стил, така малко. Да, абсолютно. Много ми хареса, да. А има ли някоя, която не ти е толкова, не ти пасва толкова и ти е било малко по-трудно да я направиш? Имаше в рок вечерта, ми дадоха да пея Две следи на Штруците и на ДДВ, да. И не я харесвам. Просто тази песен, иначе аз много оценявам като композицията и като Кирил Маричко мисля, че е писал. Mm-hmm. Тя е доста една от гениалните български класики, но просто не я чувствам. Просто не, че не го чувствам и това е. Ей, като не го чувстваш. Добре, от тук на там, какво мислиш да правиш? Ще се занимаваш ли с музика? Ще продължаваш ли, да, в тази, естествено, сфера? Имам запис на компания за хаус музика и пиша, композирам песни. Mm-hmm. И съответно, някои до сега се почва съм ги пяла аз, но също и търся и певци, които харесват такава музика. Mm-hmm. Стил, какъв стил, дива, такова пеене или малко лейтбек, който е като Шаде, стил, да, който е върху чил хаус. Но по принцип чил хаус не харесвам, но това може да се много хубаво да се инкорпорира в някакъв прогресив хаус. Тоест, можеш да се кажа, че си търсиш изпълнители, които да... И предимно ремиксари търся. Предимно, ако има ремиксари, ето, пращате ми демо на noradonchova.com. Дадете ми демо. Добре, Нора, пожелавам ти успех. Предполагам, имаш някое готино, любимо твое парче, което може да ти пуснем сега. Да, да. Да те успокоим, че си изгорена. Окей, айде едно сексуално парче. За кое ще бъде поздрав? Поздрав за моята майка, която, да, обожава това парче и го усилва до дупка всеки път, като го чуе на The Voice. Кое е то? На Snoop Dogg, Wanna Make You Sweat. Майката ти е много модерна, бе! Да. Хайде майката на Нора да танцува сега на това парче. Аз ти благодаря, че ни беше на гост. Благодаря и много. И успех. Благодаря на вас. Чао. Чао.